Добре, ние гостов майта на Добро Джоужа ми слушатели и зрители е едно младо момче, което обаче вече се изявява политически или по-скоро организационно. Това е кметския наместник на село Балканци. Неговото име е Красимир Костадинов. Той е възпитаник на спортното училище във Варна. Предполагам, че със специалност волейбол. Не знам, предстои да науча. Добре си ми дошъл. Благодаря ви много за поканата. Така, разкажи ми, къде си учил? Роден си в генерал Тошево, къде си учил? Аз съм роден в генерал Тошево през 1989 година. Там съм учил до 8 клас, след което изключителна благодарност към Евгений Попов, един знаем кой е горд доброджанец. Той откри моя талант и никога няма да забравя неговите думи. Аз съм треньор в Черно море. Искаш ли да дойдеш да развиеш своите качества на волейболист? И за мен това беше една мечта, която преследвах. И благодарение на него успях да я сбъдна. До къде стигна във волейбол? Ами в волейбола имах възможност в старша възраст, да. След което ми предложиха договор в Черно море, в мъжкия отбор. Там треньор бе Юлиан Топанков. Човек също, който много ми помогна да се изградя не само в волейбола, но и като характер. Така се случиха нещата, че в този момент Черно море беше отбор, който беше един от водещите клубове в България. Разполагаше с страхотни играчи като Виктор Йосифов, Миро Градинаров, Владислав Александров, мисля, че беше фамилията му. И голяма част от тези волейболисти бяха и национали по това време. И аз прецених, че няма да успея да... Да изместиш някой от тях? Няма да успея да изместя, защото на поста, който аз играех, диагонална разпределителя, все пак и физическите ми данни не са, нали, така много големи, с ръст от 190 см, предимство, нали, с лявата ръка. Но тогава на този пост играеше Борис Янков, който е дългогодишен състезател по плажен волейбол. Много добър състезател, както и Вангел Велинов, също един познайник и на Добруджа, и на Черно море. Реших, че мога да пробвам в Каварна. Тогава Цонко Цонев беше кмет. Както знаете, спорта доста добре се развиваше беше в Каварна. Беше на почет и уважение. Беше на почет и уважение, да. И тогава с един мой приятел, който също е от генерал Тошево, Денчо Денчев се казва, заедно започнахме в Черно море. Той беше една година преди мен го взеха. Също мой съученик. До 8 клас на един чин сме били с него. Но след един матч срещу ЦСКА, той се представи много добре и още едно момче, което е от Крушари, Пламен се казва, Пламен Петров, и веднага ги взеха в ЦСКА. И когато завършихме, нали, старшата възраст, се чухме по телефона и аз, нали, му обясних моята ситуация каква е, че трудно бих пробил. Нали, реално аз гледам моите възможности и възможностите на моите съотборници. Решихме да пробваме в Каварна. Там започнахме. Лошото беше, че в началния период на подготовката, т.е. ние развивахме само, нали, физическите качества. Реално ние волейбол не сме играли. Докато на една тренировка треньорът тогава на Калиакра, Румен Георгиев, споменаваме го, да. Вече не е между лека нас, пръс. Лека му пръс, за съжаление. Той дойде при мен и каза, че единственият вариант аз да остана в Каварна е да остана да тренирам с тях, но не ми обещава, че ще мога... Да играеш след това в официални матчове. В официални матчове. Това беше, нали, моята цел, да доразвия своите качества в отбор, който е с по-ниски претенции, Тоест, игрова практика да натрупам, защото, както знаете, в такива мачове там се калява човек. И така се случиха нещата, че аз отказах и, нали, обясних му каква е ситуацията, че аз съм дошъл да играя волейбол. И така се случиха нещата. После бях разочарован и мислех, че аз съм такъв човек, който има чувство за достоинство и за чест, и реших да ни потърся отново Юлиан Топанков, един вид
да, нали, да се моля да се върна в клуба, а той реално ми подаде ръка. И реших за кратко да свърша, да прекратя с волейбола. Бях така доста отчаян, докато един ден ми се обади, мисля, че Добрев, мисля, че беше президент на Добротица. Да. Също и Иван Димитров, който е един, смея да кажа, много достоен човек и изключителен спортист. Аз веднага приех да дойда в Добротица. Условията бяха такива, че клубът не разполагаше с много финанси. Тренирахме два пъти седмично, като в самите тренировки не можехме да събираме всеки път всички в пълен състав, понеже все пак това беше непрофесионален отбор, макар че играехме в Висшата лига. Да. Нещата бяха доста така непрофесионални, всеки си работеше. Нали, спортът, волейбола, професионалният спорт, ти трябва нещо, което го работиш и по някакъв начин да се изхранваш от него. А как стана така, че стана кметски наместник в Балканци? Ами тя историята е много дълга. Всичко започна така просто като на шега. Преди около 7 години някъде бях поканен от една партия, нали, няма да казвам името ѝ, да бъда просто като наблюдател в... В време на избори? На избори, да. В следващия момент те прецениха, понеже знаят, че моите корени, баща ми е родом от Балканци, прецениха, че ще е най-добре да ме изпратят в Балканци. Хората там ме познават. Всяка една ваканция аз съм е прекарал там, докато не избягах във Варна вече. Къде на шега, къде на сериозно, хората ми предложиха, защо не станеш един кмет, да те направим кмет, младци. И аз тогава им казах, мисля, че... Ти тогава трябва си бил на 20 години, 21 години. Да. И аз им казах, не се чувствам готов за такова нещо, а плюс това, дали още ми съживееш. Просто ми съживееше. После заминах за Силистра. Там също играх един сезон в волейболния отбор на Доростол, които също бяха много хубав проект с идеята, нали, да се влезе по-нагоре. Но изкарах един сезон там и прецених, че просто, понеже аз имам сериозна приятелка от доста време, и решихме, че вече е дошъл момента, в който ние трябва някъде да си свим гнездо и да не ходим по квартири. И решихме да се върнем в, нали, в генерал Тошево. И там вече то всичко си е написано. Какво ще се случи. От колко време си сега кметски наместник на Балканци? Стъпих в длъжност на 3 май 2016 година. Тоест вече година и половина. Година и половина. Година и половина. Разкажи ни как ти харесва този ангажимент. Какво трябва да правиш? Всъщност Балканци не е голямо село. Да. Колко души живеят там? Ами реално живеят около 40 души. Като по-голямата част са възрастни хора. Също имаме чужденци. И чужденци? Какви? Чужденци, да. Всякакви народности. Вече сме интернационално село. Имаме руснаци, поляци, чехи, които са от доста село време. Село пивше е соцлагер, нямате... Имаме англичани също, които може би са от 10 години в Балканци. Те са първите чужденци, които се престрашиха да си купят къща в селото. А колко е било голямо селото преди време? Селото преди години е било доста голямо. Не мога да кажа точната бройка на жителите на селото, но така по разкази, по спомени и с баща ми съм говорил, понеже той е учил до 8 клас в Василево, нали, където е по-голямото село. И ми е казвал, че един автобус не е можел да побере всички деца. Които ходят на училище. Които ходят на училище. А знаеш откъде идва името Балканци? Ами, доколкото аз съм чувал, понеже голяма част от хората в Балканци са от Котленският Балкан. Аха, балканджии са една дума. Балканджии, да. И така доста приятели са му питали това Балканци, нали, къде се намира, в Балкана ли е някъде. И викам, да. Не е в Балкана. Защото е много интересен самата съпоставка. Балканци, село в равнината и то генерал Тошевската равнина. Интересно се получава. Така. Какво ти се налага да правиш? Ами,
Да ви всъщност, кажа... ти живееш в Генерал Тошево и да. Ходиш в Балканци през деня на работа един вид. Да, един да. Вид. Аз си пътувам всеки ден. Mm-hmm. Баща ми живее в Балканци, понеже половината част от рода ми, от рода на баща ми са от Балканци. Нали, те са дошли 40-та година от Румъния, но по-голямата част от живота им е преминал в селото, mm-hmm. както и на баща ми също. Аз си пътувам всеки ден, когато се налага, оставам. И какво, с какви проблеми трябва да се занимаваш? Какви проблеми трябва да решаваш? Ами понякога е доста така... Защото е много интересно един 28 годишен мъж да решава проблемите на 60-70 годишни хора, които живеят там. Получава се една такава битка на поколенията, в която аз се опитвам, нали, да наложа моите възгледи, моето мнение, моето виждане за нещата. Докато хората вече са възрастни, аз съм си преценил и така съм се успокоил вътрешно и си казвам, нали, те няма за кога да се променят. А работата ми е свързана изцяло с, като изключим документалната част, удостоверения за наследници, настоящ адрес, постоянен. Като оставим тая бумащина на страна, често хората, нали, идват всеки да с оплакванията си. С неговите си проблеми. Да. С неговите си проблеми. Които са, примерно, няма вода в селото, аз съм връзката, нали, с ВИК-то, няма електричество, отново аз, нямат кабелна, ставам и техник. Mm-hmm. И изпълняваме така всякакви функции, да се каже. Не е съсредоточена работа само в... Подсказаха ми, че ти се е налагало дори да извършваш ритуали от рода на погребения. Да, за съжаление... Това е, може би, най-неприятната част от моята работа, защото все пак един 28 годишен млад човек, млад човек, нали, това е също част от живота, нали, но да. Просто никога няма да забравя първия път, когато ми се случи това, защото, може би, сега наизуст мога да ви кажа целият текст, който съм прочел, но в момента, в който аз застанах срещу всички хора и когато започнах да чета, просто езика ми се поду. Нямах, имах чувство, че говоря на друг език, нали, от притеснение, но мисля, че всичко се свиква, да. Mm-hmm. Важно е да психиката ти да е здрава и да можеш да удържиш. И ти си минал през едно много добро обучение, какъвто е спорта. Балканци се прочу с едно вековно дърво, един дъб. Ние правихме репортажи, колеги ходиха, идваха всъщност при теб тогава. Какво да. Стана с... Благодаря ви много тогава, че отразихте, нали, това събитие. Идеята беше на един мой приятел, Данаил Антонов, който е родом от Генерал Тошево, работи в общината, еколог е. Той ми каза, че организират такова... Тази фондация Екообщност ще организира конкурс за дърво с корен 2016, при което той ми се обади и ние бяхме си говорили, че имаме дърво в Балканци. Дойде, видяхме го, решихме, че може да се пробваме, нали, в този конкурс. Имаше доста така голям отзвук и в общината, и тук също благодарение, нали, на вас, както и на Фейсбук и въобще интернет. Комуникациите сега са на високо ниво. Да. И така доста хора научиха, че имаме такова дърво. Историята му е много интересна. Казват, че дървото е около 600 годишно. Нали, ние не можем с точност да кажем на колко години. Правили са специален сондаж през 52-а година. И тогава са установили, че е на около 540-50 години. Следователно, в днешно време е над 600 вече. Браво! Трето място. Трето място, да, заехме. И мисля си, че когато човек си постави някаква цел и когато се бори за нея, се получават нещата, както и в нашия случай. Трето място е престижно място. Видях една картинка, свириш на йоника или той е просто само за снимката? Ами да ви кажа, по принцип Войчо ми е музикант, но... Моите качества може би са в спорта, не в музиката. Може би съм добър слушател, обичам музиката, без значение от нейния стил. Важното е да е хубава и харесвам музика от всякакъв стил. Дали е рок, дали е поп-фолк, дали е ретро-музика, дали е руска музика. Може би руската музика ми е любимата. Интересно име.
сте дали на детето си, Красислав. Красислав, да. Не бях чувала такова име, признавам. Би, в гражданско състояние също не бяха чували такова име тук, когато го записах. Съгласиха да го запиш. Да, записахме го Красислав. Идеята ни беше такава, по принцип ние продължаваме една наша традиция, нали, моите имена и трите са с К, Красимир Колев Костадинов, дядо ми, нали, е Костадин, и решихме, че е хубаво да запазим поне буквата, като мислехме си доста имена, Калоян, Климент, и в следващия момент просто ми мина така идеята Красислав, просто не знам откъде ми штръкна тази идея, и приятелката ми, какво каза? Какво е това име? И това е. Mm-hmm. Просто веднъж споменахме името и така решихме да го запишем. Имам чувството, че имаш потенциал за много повече от едно село Балканци. Ти какво мислиш по въпроса? Ами, както се казва, дали в спорта и в живота апетита, нали, идва с яденето. Мисля, че ако един ден успея да се изградя още като личност и да изкача стъпалцата малко по-нагоре. При мен нещата винаги стават и се радвам, че стават бавно, а не бързо. И може би свикнах малко повече да премислям нещата, да бъда по-търпелив, защото преди години не бях толкова търпелив. Исках всичко, което си го поставя за цел, да стане, нали, по-бързо. Но... Сега продължаваш с волейбола, само че вече на аматьорски начала, в Спортист 99, участвате в Изида Волей Къп, както се казва. Да. Ами участваме, отбора от доста години участва. Мисля, че това е 6-та или 7-ма поредна година, в която участва. Вече да, на аматьорски начала, но спорта си е спорт. Сега... И кмета на генерал Тошева активно участва там, или? Да, кмета също. Той е водача на отбора, както и шефа на гранична полиция Руслан Томов. Те са хората, които основаха този клуб преди много години. Те са хората, които цял живот се борили да го има този спорт в генерал Тошево, за което само адмирации за тях двамата, защото въпреки всички трудности, те успяха да го запазят. А и мисля, че такъв малък град като генерал Тошево успя да възпроизведе няколко волейболисти, които... Последен въпрос, който ще ти задам, чужбина. Чужбина за мен е място, където бих отишъл просто да видя даден град или дадена държава, защото за мен България си е България. Без значение как живеем тук, това е родното ни място и обичам си и града. Аз съм си чист добруджанец, тук съм пораснал и искам да възпитам и отгледам децата си тук. А чужбина, може би има 2-3 места, където искам да отида един ден, които са моя мечта от малък. Искам да отида в Англия и да видя Олд Трафорд, понеже съм фен на Манчестър Юнайтед. Макар, нали, да съм волейболист, също и футбол съм тренирал. Даже имаше такава възможност да дойда в Добруджа като футболист след 7-ми клас. Но така се стекаха обстоятелствата. Бих искал да отида също и в Москва и Санкт-Петербург, понеже имам така големи симпатии към Русия, руската култура, руската музика. И като цяло Източна Европа, за мен нашия менталитет е по-топъл от този на Западна. Едно пожелание към хората, които в момента са с нас? Искам да пожелая на всички хора да вярват в себе си, да бъдат търпеливи, да бъдат позитивни. И мисля, че е по-хубаво да гледаме собствения си живот, а да не се бъркаме в чуждия, и така нещата ще тръгнат.